Здравейте, здравейте, ловлита! Добре дошли на нашия канал. Хубаво слънчево лято желая на всички. Днес реших да направим един общ разклад, който ще бъде на тема какво ново идва в живота ни в любовта. Като ще бъде от два избора, така че намислете си едно или две. И започваме. Няма да правя разпознаванки и така нататък. Кой ме гледа и подобни. Всеки по интуиция си усеща. Какво ново идва в любовта? Избор номер 1. Леле, избор номер 1. Ама вие сте направо, какво да кажа, три големи аркана. От три карти, три големи аркана. Имаме Judgment, The Moon и The Lovers. Това са Страшния съд, Луната и любовниците. Ами за вас със сигурност нещо ново идва. Идва нещо ново в живота ви, което е много силно, много чакано. При някой от вас приключва някакъв кармичен период, някакви трудности, някакви моменти, които много са ви затруднявали, или връзка с кармичен партньор, която вече се е изчерпала и трябва да си дадете края. Ще има някакви тайни, които ще излязат наяве. Ще изплуват много неща, които може би не сте очаквали, може би сте очаквали, но вече е неизбежно те да излязат наяве. Тук също за тези от вас, които имат отношения с кармичен партньор, които са тайни, внимавайте, защото могат да излязат наяве, някой да разбере и да се случат непредвидени ситуации, които може би не ви се иска да се случват. Бъдете предпазливи, но тук имам такова послание, което няма как да не го изкажа. Какво идва ново в любовта? Ами при вас идва нов избор. The Lovers са любовниците. Пак казвам, при някои от вас става въпрос за хора, които са в любовни триъгълници, при други от вас става въпрос, че ще влезе нов човек в живота ви. Човек, който наистина идва с отворено сърце, човек, който ви е с родна душа, дори пламък близнак може да бъде. Тук дори картите са богини. Те са гръцки богини и това е картата на Афродита. Тя е много силна, тя е богинята на любовта. Така че някой от вас ще ви завладее много мощно тази любов и ще изчисти, ще изтрие всички спомени за старите партньори, за тези, които са ви карали да се чувствате зле и да страдате. И тук е момента да кажа точно по тези карти, че някои през много години не искат да излязат от кармични отношения, залагат на тях, чакат, страдат и така нататък, за любовни триъгълници и смятат, че това е истинската им голяма любов. Няма как това да е истинската ви голяма любов, при положение, че тя постоянно ви кара да страдате. Любовта не е страдание. Ако в една любов има страдание, чакане, тъга, мъка, това не е вашата любов. Това е една самозаблуда, една фикс идея и една зависимост, която вие правите един към друг. Така че пуснете ненужното. Защото вашата любов, вашата сродна душа е човек, който иска да ви направи истински щастлив, е на път. И ако вие освободите сърцето си, енергията си, много по-бързо ще дойде към вас. Това е за избор номер 1. Много силен избор, между другото. Не знам за кого се отнася това послание, но най-вероятно трябва да го чуе. Тук картите буквално хвърчат. Избор номер 2. Леле, какво става тук? Избор номер 2. Така. Хайде да видим за избор номер 2. Какво ще кажат картите? Така. Добре. Тук имаме също хубави попадения. Това, което мога да кажа за избор номер 2 е, че със сигурност и вас ви чака някакво ново начало, което вие трябва да си го наложите обаче. При някой от вас ще има предложение за среща, за празненство, за събиране. Там вие може да срещнете нов човек, който да влезе в живота ви. При други от вас може да е празненство, свързано с ваш годеж, с предложения за брак, любим човек да ви изненада, да ви предложи, да желая да съберете животите си в едно. Тук отново акцентирам на това, защото тук е картата на справедливостта. Това е картата, която говори за това, че някой от вас ще
се омъжат, ще сключат брак, ще бъдат с любимия си човек, ще го изкръщят на целия свят, а други от вас ще подадат документи за развод. Тоест може да е назрял момента вече да сложите край на връзки и отношения, които вече не ви радват, не ви служат и не изпитвате любов. Тоест това ще бъде за вас едно освобождение и вие ще се балансирате. Ако някъде не се чувствате добре и стоите заради някой друг, няма смисъл да го правите. Тук при вас ще дойде друг човек, ще се появи друг човек. Не знам защо така го усетих силно енергийно, но при някой от вас има колега на работа, с когото е възможно да започнете отношения. При други от вас е много възможно да има бременност. Да има новина за бременност, за детенце, за скрепяване на отношенията в семейството, за прекрасна новина. Тези от вас, които не очакват такава новина и не желаят деца, ще има някаква важна комуникация с любим човек, затопляне на отношенията, хубави думи и чувственост. Дори така бих казала, че може да се отдадете на някакви празненства, на пътешествия, да възобновите такива отношения, които са поистинали емоционално, в които няма тръпка и така да възвърнете живеца в вашата любов, в вашите отношения. Така че направете всичко възможно да отдадете от своята енергия и да поправите там, където си заслужава. А там, където вече всичко е изчерпано, няма смисъл да го държите. Така че тук ще има много хубави събития. Наистина тези от вас, които тръпнат в очакване или на детенце, или на бременност, на сватба, пожелавам ви го от сърце. Наистина виждам, че и пред двата избора ще има доста промени. Така че успех и стискам палци. Ще ви изтегля по една ангелска карта за всеки избор, за да видим какво ще ви кажат като послание ангелите. Избор номер 1. Избор номер 1. Имаме картата Почакай. Тази карта ви говори за това, че е хубаво да премислите преди да нещо да изкажете. Също така е хубаво да обмисляте действията си преди да влезете в окончателни такива. Да премисляте всичко, да по няколко пъти да се посъветвате с важни за вас хора или с специалисти и тогава вече да действате без да слушате толкова емоцията си. Да бъдете по-логични, да действате не толкова импулсивно, защото може би някои от вас са много импулсивни, много бързо така действат с размах. Давай, шат. Нали? Поуспокойте енергията си, поизпипайте нещата и тогава вече правете свой избор и действайте. И за избор номер 2. Големи положителни промени. Да, точно каквото ни показа и Таро, такова ни показват и ангелите. Големи положителни промени. Сватба, брак, пръстени, пътешествия с любим човек, започване на нови отношения, бебе, бременност, всичко. Просто тук втори избор. Очаквам ви с хубави новини под видеото в коментари да ми кажете, ако нещо такова се е случило за вас, много ще се радвам. Така че приемете посланията от ангелите, бъдете благословени всички, бъдете щастливи и здрави.